Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод 5 Добер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че до вечера от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която може да намерите линк долу в описанието. А сега, приятно гледане! Баба Марта бързала, на ти Мартиничка вързала. Сте си замълча. По-добре. Тази е тъмно синя. Всякаква гама мечки, брат, нали знаеш? Да. Ама тия черните са най-опасни, идва за теб. Брат ми ще ми помогне. Не, на другата страна! На другата! Не да те убих, бе, човек! Това ще го пребе към мост. Не, не го! Идва! Майка ти, брат, какво е това топчен, бе? Ти сериозно ли не успя да се качиш по стълбите? На third person съм, нещо се ударих в невидима стена. Тогава, прати ми линк да видя откъде има хубаво качество, защото толкова пъти съм търсил, няма хубаво качество. Кой е казал, че аз ползвам хубаво качество? Ми изглеждат и добре на клиповете. Да, защото малките неща изглеждат добре. А. Затова съм съгласен. Не, ти си единственото малко нещо, което не изглежда добре. Сбоку. Айде, педо. Моля те. Не съм! Да беше. Омега! Я да видим този колко час има в играта. А, са заключен профила. НЕ! КАКВО?! КАК?! Какво стана? Той дори не е почнал! Уби ме! Ай, че това! Брат! Как ще ме убие стълба? Ей, това ме сгази, смачка ме! Но това преди не убиваше! В смисъл, what? Защо ходиш? Не, монстра, внимай! Той не ме вижда, аз съм стелт. Така, стой така. Танцува с Стич. Виждам го. Чакай малко. Той е френдли. Не бе! Монстре, пази се, монстре! Не го доближавай, горите! Не! Кога се маха, мен ме е страх. Бягай! Иска да спадна върху уръдието. Бе, то сериозно ли ме гонил? Аз мисля, че се шегува с мен. Аз ти казах. Горкото монстър, че умря. Ааа, значи още от самото начало не ни върви, хора. Смисъл, няма да коментирам. Ох. Играта отново ме мрази. Не съм педо, този път ще стоя далеч от това нещо. Педо ли беше? Не! Ко направи ти, бе? Как ми се разтреса камерата? Здравей, монстре! Защото монстра мина до тебе. Ооо! Така ли? Свиня! Да, да си стреляме! Защото съм могъщ. Ти ли бе? Само и могъщ не си. Това е с короната на Бъргър Кинг, дай ми я веднага. Вземи си я! О! Идва! Значи едното педо е на спауна, а той е на спауна само. Но той е само едно! И е с две убийства. Защо не ми дойде? Ооо! Майко мила! Гадна! Свиня! Кънато е срам! Василе, кънато е срам да дойдеш! Чакай, идвам! Чакай, че това как скочи горе направо ми изкара къла! Викам край! Къде си? Аз катеря планината до хила! Каква планина катериш, бе? Отивам да си хилна! Аааа! Чакай! Ма то перото е някъде там! Аз съм на 70! Няма значение, че перото е там! Стой да видя къде е! На плаващия остров. Уби един. Или не е там? Чакай бе, къде е? Аз съм точно на спауна. На плаващия остров е още. Добре. Ти сериозно ли? Аз бях на спауна точно до сега. Оп. Виждам го. Чакай. Телепорт от тука не работи. Посмей да си тръгнеш от там. Ама аз си тръгнах от спауна. Аз пристигнах тамън. Ой. Къде си? Перото още на плава. Брат, тука съм в задънен улица. Точно под острова съм. Какво правиш под острова? Аз пак тръгнах на друга посока.
Стой, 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 стой. Еми, искам да отида да се хилна на 50 съм вече. Добре, то се разкара накрая. Ела да се. А, спечелихме! Той умря от гравитацията. Аз между другото предположих, защото не го видях да отива до хила нито един път. Педо е самоубиец, брат. Е, отново не съм аз. Не мога. Хора, мога. Хора, напишете ми долу в коментарите от колко време не съм бил педо. Много време. Смисъл, това е болка. Аз съм на асансьора, Василе. Така, над кой асансьор? Еми, има един асансьор в играта. О, о, гадна топка. На плаващия остров съм. Така, о, тази как се дупи, майко. Монстър е тази за тебе. Василе, какво? Ти гледаш малки момиченца как се дупат? Не, това не е малко момиче. Та е по-голям от мен. Я да видим къде за коя говориш. А! А! Този път не беше от гравитация! Василе, за коя говориш? Този път са две. Едно малко, с конусче, което се раздава. Мале то кръка му се откъснало. Добре. Аз мога да призная едно нещо, което друг човек не съм го признал никога. Какво? Това беше най-тъпото нещо, което съм чувал. Махам го. Трай си. Не се е случвало. Майко, това ми изкара къла. Господин, че не пиес. Здравей, къв си ти? Нинджа. А, не, това е тортичка. What? Как се качила там тази тортичка? Я? Монстър, какъв беше този звук? Също не знам какъв звук беше. Беше нещо като издишане. Беше... Не знам. Мисля, че се бях задържал дъха 30 секунди без да дишам по някаква причина и сега си поех дъх и ми хареса. Добре, че друго не си поел. Перото ме гони! Перото ме гони, нямам стамина! Нямам стамина, нямам стамина! Монстър, помощ, нямам стамина! Монстър, моля ти се помогни ми, нямам стамина! Да знаеш, аз имам GPS. Монстър, моля ти се помогни ми, нямам стамина! Виждам ви, идвам Васе. Мате, моля ти се, нямам стамина! Уди към мен! Мизерника ще скача след тебе обаче, той ти иска теб директно. Нали? Пука за другите. С малко да се блъсна в него. Брат, той ще е зад мен! Мизерник, нямам кръв! Аз съм зад него също. Аз съм след него точно. Къде ли се по планината? На 40 кръв съм! Отива да се хилне, хилва се. Трябва аз да отида, чакай. Гледам за другото педо. Не знам. Тука се напрегнах. Идва за мен надолу по това. Отивам на плаващия остров. Не. Чакай. Мали, идват и двете! Брат, трябва да се хилна. Трябва да се хилна, аз съм на 30. Майко мила. Бързо. 10. Здравей! Едното ме гонеше. Отдолу, точно под нас е. Идва! Откъде дойде, бе? Монстър, откъде дойде, бе? Зад теб дойде, беше след тебе. Това си... Айди, тебе те сгърчи. Йес! Йес, не мога да повярвам! Майко мила, доживях! Време е! Не ме убивай, защото съм на... Монстре, бягай! Бягай! А, те са двама, майка ви! Аз съм един от двамата! Елате тука, пиленце, елате да ви схрускам! Направо ще ви изям! Стига яде хората, бе! Така! Пирампури! Пинки! Ела тук, пинки! Добре, той ме прецака. Опа! Колко имам? 6 убийства. На тази карта е... Аз защо ти казах къде са? Най-трудно да се убиват хора, между другото. Какво? Казвам, че на тази карта е най-трудно да се убиват хора. На Waterworld е най-трудно.
Едно и също гордо. Тази ме прескочи! Тази е много лайфила. Чакай, трябва да се хилна. Здравей, Педо. Съм сигурен, че е момче. В момента и двамата сме с 6 убийства. Аз те виждам въсте, ти виждаш ли ме? Та, къде скочи бе, за едно убийство, няма да скачам долу. Така, тук горе има ли някой? Не, аха. Няма никой въсте. Къде беше това? Ама не ме гониш ти мизерник така, шо не ме подгони? Да, чакай. Ам! Как не те хапнах, бе? Ми, по така, ако се хапяха жените, ще не жена! Да стой! Добре, изядох го тос. Пинки! Пинки! Къде си, бе, Васка? Е, тука, чакай, гоня Пинки. Пантерката ми. А, няма накъде. Няма накъде. А, what? Изявах го така. 10 са живите. Почти ви избихме. Бай монстра е жив. Его Васко лети. Изненада! Ела тук. Ела. Василе, шо летиш с някаква скум... Мъртъв. Аз тебе не те виждам, другото го виждам обаче. Аз съм до него. Така на 30 кръв съм, отивам да се презаредя. Че положението е зле. Ще се презаредиме. Така. Аз съм с 10, т.е. с 8. Справяме се чудесно. 7 човека, минута и 20. Такава се зареди. О, не! Този умря! Приятеля ми... Тази кръв, Василе. Приятеля ми умря. Останах сам. Е, едно перуше е много трудно. Абе, той монстър, къде е тази мишка малка? Аха! Идиот, му си идиот. Така. Ела тука торта. Торта! Яде ми се тортичка. А, мале, заклещих се малко. Да. Брат, това до кога ще ме разиграва? Васе, имам тук. Много... Добър аре, де! План. Брат, този тича много бе! What? Его и бай монстъра. Няма да се кача горе, майната ти. Живее ми си. Изядох ги тес. Не! Ела сладурче малко мое. 4 човека. Нямам време. Не, ти пътръг... Брат, 10 пъти ходех за тебе и 10 пъти не ми обърна внимание. Ми ти си малък тупчак! Гледай го! Айде да се... Не! Не! Точно пред мен свърши времето! Е, 12 човека не е зле като за толкова бавна карта. Чакай, може да има последен рунд, айде. Нарвали, хубави м... Монстър е! То реално аз съм с най-много убийства от всички педота. Ето. Дано тези в момента, които са, не ме изпреварят. Въпреки, че този хром вече е с 5. Ама той май преди това беше педо. Не знам. Или е убил много афакъта. Моля ви се хора, не им давайте убийства. Искам да си завърша като най-доброто педо. Топки, много топки. Има и наляво и надясно топки, да. Много хубави са. Монстър, нали си имаш топки? Защо са ти топки? Е. Ето те! Не пречи да имам втори чифт резервен. Шадла хе! Той е туалетна даже! Шадла хе! Ето го! Еми! Той е момиче педофил! Обаче си е сложила изкуствена патка! Добре! Мале! Шадла хе! Ма тя има патка и на гърба, бе. Защо това педо има две патки? Ай... Ей, тази има ваг бан на профила от 300 дни, смятай. Хакер, чойтър. Убил е 7 човека. Аз седя на хила и се чудя защо не ме изстрелва. Къде отиде? Ето ме бе, това съм аз, не се притеснявай. Здравей, монстъре. Аз съм бил обаче, но прикрия, че ще убия. А, не можах. Какво си?
Ето под прикритие. Брат, много си малък. А, ето го! Кирето БГ! Кире, Киренце. Елате Киренца при батко. Слушаш хора зад него. Сладко, слад. Ей, уби човек, който не мърда. Браво, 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 моите момче. Давай! Биги! Биги! Е, за малко. Слушай. Пинки, бягай! Аз преди го гонех Пинки. И май ми избяга. Пинку, не Пинки, бе. Пинку. Е, също. 8 и 4. Еми, в началото им беше лесно, докато имаше хора, които не могат да играят и сега се запънаха. Абе, аз съм забравил да се качвам на дървото там. Целувка ли? Не, дай му. Ето бе, виж как се качваш. Ама аз знам как, ама... Къде отиде? Монстър е? Стъпна. Къде си, бе? Стъпна. Къде за... Къде си? А! Чезна. Е, сега ще ме видиш. Ей, този има 10! Не му давайте две! Той има твърде много време! Монстър, махай се! Махай се, монстър е! Добре, пази се! Къде е, бе? А, на тебе лети във въздуха! Не! О, майко! Чао! Боса ме тупка! А! Изтрелах се на едно място! Хилвам се. А, майко мила! Добре, че не ме видя този. 11! 12! Не! Не! Не мога да минам през тя топки, е толкова са щупени. А, трябва да ги прескачаш. Знам, ама искам да ги доджвам, а те ме седно магнит имат по тях. Те на този твърде лесно му дароха убийствата. А и този моя другия може да играе по-добре. Този има 4 убийства, той затова този има вече 13! Не! Вземи короната! Нищо! Демонетизация. Каза го. Айде! Еми се едно убийство повече от мен. Жив и здрав да е. Единствено ми стана кофти, че се падна тази карта, защото имаше онази, която прилича на паралакса, именно Дизонанс. И на нея ще да е много по-яко, но няма значение, на мен ми хареса как се получи. Надявам се и на вас, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!